Creative Talks, the ideas that inspire 11 institutions sharing a common goal for a fully European university. Creative Talks is the voice of Creative EU. It is about sharing knowledge. It is about creating potential from heritage. An alliance for positive transformation. From your university to the world, every story is inspiring. Welcome to your podcast of the moment. Здравейте на всички и добре дошли в новия епизод на подкаста Изкуствен интелект, наследство и култура. Днес предаваме от едно наистина спиращо дъха място – исторически парк Калето в Свищов. Намираме се на самия връх на Чукленския баир. Хълм, който е бил магнит за цивилизациите в продължение на повече от 2000-летия. Днес обаче не сме тук просто за да разглеждаме древни камъни. Тук сме за да изградим мост между дълбокото минало и високотехнологичното бъдеще. Мой събеседник днес е Гергана Петкова, човекът, който управлява това вълшебно място и ни помага да преосмислим начина, по който преживяваме историята. Гергана, добре дошла в предаването. Благодаря, за мен е истинско удоволствие да ви посрещна точно тук на Калето. Днес ще си говорим за това как технологиите от ново поколение, като добавената и виртуална реалност, могат да вдъхнат живот на културното ни наследство. Ще обсъдим как съвременният турист може да използва изкуствен интелект, виртуална и добавена реалност, за да види тракийските търговци и римските легиони охранявали точно това място. Но преди да сложим очилата и да погледнем към дигиталното бъдеще, нека се докоснем до физическата реалност на това невероятно място. Гергана, нека да започнем от самото преживяване. Всеки, който изкачи този хълм, остава без дъх от гледката. Какво е първото нещо, което усеща един посетител, когато стъпи на Чукленския баир? Първото нещо, което всеки усеща, когато стъпи на този чукленски баир, е едно особено чувство за мащаб и за простор. Още преди да погледнеш към археологическите останки, очите ти веднага биват привлечени от огромната синева на Дунава, която се разкрива точно за теб. Усещането е за абсолютно стратегическо надмощие. Веднага разбираш защо хората са избрали това място преди хиляди години. Ние имаме един специфичен вятър точно тук на това място, тук горе, който сякаш носи аромата на миналото. Човек веднага изпитва респект, осъзнавайки, че под краката му лежат пластове история, а пред него един от най-важните водни пътища на древният град. А какво е чувството да гледаш към Дунав от същото място, от което тракийски племена и римски легиони са наблюдавали реката преди хиляди години? Усещането е почти като пътуване във времето, истинска форма на културен туризъм през сетивата. Когато застанеш на ръба на хълма и погледнеш към реката, ти буквално споделяш същият хоризонт, който е вълнувал тракийските гети и римските легионери от първият италийски легион. Разликата е, че те са гледали към Дунав с тревога. За тях това е била границата на познатият свят. Фронтовата линия, от която всеки момент са могли да се появят варварските кораби. Днес ние гледаме на тази гледка с романтика и със спокойствие, но усещането за величие остава абсолютно същото. Точно в тази приемственост се крие магията на Калето. Реката свързва всички тези епохи в един общ разказ, който ние просто продължаваме и днес. А защо точно този хълм според теб се превръща в магнит за различни цивилизации в продължение на вече 2000-летия? Отговорът се крие точно в комбинацията на две неща – абсолютната сигурност и огромният икономически потенциал. Чукленският баир е истински природен шедьовър за фортификация. Неговите източни, северни и западни склонове, които виждате тук, са изключително стръмни и трудно достъпни, което го прави една естествена крепост. Който контролира този хълм?
той контролира също и трафикът по река Дунав и околните равнини съответно към него. За гетите това е било безопасно убежище и процъфтяващ търговски център, който е приемал луксозни стоки от Средиземноморието. А за римляните пък хълмът се превръща в една критична наблюдателна точка и един щит срещу нестихващите варварски нашествия още от 3 и 4 век. Просто всяка следваща цивилизация е осъзнавала, че без Чуклинският баир е невъзможно да се владее този регион. Той е бил ключът към Дунава. Добре, а според теб как се променя самата атмосфера на хълма, когато тракийското селище се трансформира и става римски военен пост? Промяната е била радикална. От място за търговия хълмът се превръща в място на желязна военна дисциплина и по времето на гетите атмосферата тук е била много динамична, много по-динамична и пазарна. Представете си гледката към Дунавското пристанище, пристигането на корабите с различните стоки от Средиземноморието. Също така мириса на медитерианското вино и зехтин, разтоварването на амфорите от Родос и от Синопе. Имало е живот, бизнес, културен обмен. Когато идва римската армия обаче, всичко това се променя в името на чистата стратегия. Заради варварските нашествия, за които ви споменах преди малко, още през 3 век, хълмът е трябвало успешно да бъде укрепен. Изчезва цивилизованото пастроцветие и на неговото място идват тежките маршове на войниците от първият италийски легион. Строежът на масивни каменни кули и стени и строгият военен ред. Въздухът вече не мирише само на търговия, а на отбрана. Хълма започва да се подпечатва с тухли, с легионният знак и се изгражда един пост, чиято единствена цел е била да оцелее и да спре врага на самата граница на империята. А каква според теб е била тактическата връзка между това укрепление и известния лагер Нове, който се намира на около 4 км от това място? Тактическата връзка е била изключително тясна, почти органична. Нове, който се намира само на 4 км на изток, е бил огромният постоянен лагер на първият италийски легион. Истински военен град. Но когато започват масираните варварски нашествия още през 238 и 269 година, римляните осъзнават, че се нуждаят още от по-добра изнесена напред наблюдателна точка с една перфектна видимост. Чуклинският баир предлага точно това, на което Нове му липсва, а именно релефа, естествената височина с стратегическия поглед върху реката и то в двете й посоки. Също така за това укреплението на калето се превръща в нещо като очите и щита на Нове. Откритите тухли с печати на легиона още от 4 век доказват, че тук е имало постоянен гарнизон от елитни войници. И при евентуална опасност или пък появата на вражески кораби по Дунав, постът на калето е можел светкавично да сигнализира към основният лагер в Нове и да организира съответно и така първата отбрана. На практика двете укрепления са работили в перфектна синхронна система. Невероятно е как Нове и Калето са работили в такъв перфектен синхрон за сигурността на империята. Но когато си мислим за римските легионери тук, ние често си ги представяме в битка. А истината е, че те са имали и ежедневие. Те са празнували, търгували са и са се наслаждавали на луксозни стоки. И точно тук идва голямото предизвикателство пред нашия подкаст "Изкуствен интелект, наследство и култура". Именно тези очила с виртуална реалност може да възкресим не само военната тактика, а и техния бит. Буквално да визуализираме как са пристигали тук с амфори. В тази връзка, Гергана,
От гледна точка на модерния маркетинг, според теб как може да използваме тези нови технологии, за да продадем историята на древната търговия с медитеранско вино на съвременния турист в Свищов? Ключът тук е да спрем да говорим само за вини и за керамика, да започнем да говорим за преживявания и за лайфстайл. Съвременният турист не иска просто сухи исторически факти. Той иска да се докосне до вкуса на епохата. Можем да продадем тази история чрез концепцията за древния дунавски гурме маршрут. Представете си дегустация на чуклинският баир по зале Слънце. Можем да партнираме с местни вина от свищовските региони, които да произвеждат специални лимитирани серии вина в бутилки, които наподобяват антични амфори от Родос. По време на тези дегустации могат да се разказват как преди 2000 години траките са внасяли вино точно тук и своите други луксозни стоки от самото Средиземноморие. Според теб, как Свищов може да позиционира Калето като задължителна културна спирка, не просто като място за бърза снимка към Дунава? За да спре Калето да бъде просто за 5-минутно село, трябва да променим така нареченото време за престой на самия турист. Това става, когато превърнем локацията от обикновена панорамна площадка в една жива сцена за култура. Позиционирането трябва да бъде изградено около концепцията за път на епохите. Свищов може да постигне това чрез няколко основни ключови стъпки, а именно провеждането на регулярни събития с историческа реставрация директно на хълма, подобно на фестивалите в Нове, но в по-камерен и атмосферен формат. Вечерни спектакли, например демонстрация на антични занаяти или ритуали по дните. На второ място, интегрирането на обекта в пешеходни и тематични маршрути в града. Туристът трябва да идва на Калето изолирано. Той трябва да бъде воден по един специален маршрут, например пристанището, през възрожденските къщи в центъра, до самия на хълма, където Калето се явява като една кулминация и естествен завършек на разказа за Свищов. Когато предложим на посетителите интерактивни табели, аудиогидове с вълнуващ разказ на няколко езика и място, където да седят да изпият просто по чаша кафе и вино, докато са за Дунава, ние трансформираме обекта. Тогава тогава Калето вече не е просто една панорама, то става емоционално преживяване, за което се струва да се отдели един цял следобед. Звучи чудесно, а кои визуални елементи според теб, като например руините на римската кула или пък тухлите с печати на легиона, имат най-голям потенциал за създаването на съдържание в социалните мрежи? Като подсказка ще посоча, че в ерата на Инстаграм и ТикТок визуалният разказ е всичко. За да привлекат вниманието, историческите обекти трябва да имат така наречените Instagrammable spots, т.е. места, които незабавно те карат да извадиш телефона си. На Калето имаме два огромни коза. Първият е руината на римската кула на фона на река Дунав, който всъщност вече видяхме. Това е перфектният визуален кадър. От маркетингова гледна точка там трябва да се обособи специална точка за снимки или още така нареченото фотопойнт. Може би с дискретна рамка или платформа, където контрастът между древните камък, синева на реката и залеза създават просто перфектната естетическа снимка. Това е съдържание, което туриста би споделял сам, като генерира така наречената безплатна реклама. Кой е вторият елемент, за който ни спомена по-рано? Вторият елемент, това са тухлите с печати на първият италийски легион. Това е идеален детайл за така нареченото storytelling. И също, то се превежда разказване на истории в близък план. Можем да разработим също така добавена реалност, AR. Туристът сканира просто печата на тухлата с телефона си и на екрана му се появява 3D анимация на римски, примерно, легионер, който я е подпечатал преди 1600 години.
Мгм. Самия печат е като древно лого, т.е. бранд, който днес може да превърнем в сувенири, в тениски, дори в дигитални филтри за социалните мрежи. Този пример с легионерските тухли е просто брилянтен. Той показва самата същност на това, за което си говорим днес в нашия подкаст "Изкуствен интелект, наследство и култура". Изкуственият интелект, добавената и виртуалната реалност не променят историята. Те просто ни дават едни нови дигитални очи, с които да я видим. Така превръщаме един обикновен древен печат върху парче глина в лична емоционална история от преди 1600 години. Гергана, това е перфектно доказателство, че културното наследство не е нещо статично, скрито в музеите, а благодарение на изкуствения интелект, виртуалната и добавената реалност може буквално да съживим историята. И тъй като говорихме толкова много за технологиите, предлагам от думите да минем към делата и да сложим тези очила с виртуална реалност, като по този начин покажем и на нашите зрители как миналото на Калето оживява пред нас тук и сега.
you